Здравейте и честит празник на всички българи, честит Гергьов ден и на всички, разбира се, гошовци. Днеска темата на нашето предаване ще бъде ваксините или употребата на ваксините като смъртоносно оръжие. И преди някой да тръгне да ме обвинява в конспиратизъм, искам да уточня, че под ваксините, използвани като смъртоносно оръжие за намаляване на човешката популация, имаме предвид ваксините, които се произвеждат от частните корпорации. Това няма нищо общо с класическите ваксини, които са били създадени в средата и до краят на 20 век и са били произвеждани от всяка една държава, която е вакцинирала населението си. Но в момента ваксините, които масово се използват и върху децата, и върху възрастните, и бебетата, всъщност нямат нищо общо с онези ваксини, произведени под контрола на държавата, от държавата, спазвайки всички изисквания и най-важното, без наличието на отровни вещества в тях. Това отдавна не е така. В момента ваксините се произвеждат от частни корпорации и колкото и да е очудващо, на практика те са без абсолютно никакъв контрол. Да, на практика има някакъв лек контрол, но то е чисто проформа. Останете с нас, за да разберете защо е така. И разбира се, ще се радваме да напишете вашето мнение в коментарите. Така, вижте какво казва доктор Ленард Колдуел. Вакцинирането е нападение на човека със смъртоносно оръжие. Това не са голословни твърдения, а това са твърдения, лежащи въз основа на редица изследвания и емпиричен опит от редица лекари. Така, между другото, Колдуел е автор на 19 книги, между тях и популярната Единственият отговор за рак. Според Института за медицински изследвания в Бад Нетдорф, Долна Саксония, Германия, доктор Колдуел има най-много пациенти излекувани от рак. Забележете процента на успеваемост. 93,2% от неговите пациенти са били излекувани от рак. Общо този специалист е излекувал 35 000 души, като броят им, разбира се, постоянно се увеличава. Когато коментира ваксината против човешкия папилома вирус, доктор Колдуел нарича ваксините нападение със смъртоносно оръжие. Защо? На първо място докторът посочва безплодието като една от последиците от ваксините. Странно, защо ли? Така, заедно с доктор Шери Темпени, един от водещите световни експерти в областта на вредата от вакцинирането, те смятат, че единствената цел на ваксините е да предизвикат безплодие, което е нужно за контрол и, разбира се, съкращаване на населението. Предполагам, все още ще има някои зрители, които ще мислят, че това са теории на конспирацията, но всъщност помислете чисто логично. Има ли някой интерес от световният елит хората да стават все повече? Ами разбира се, че няма. Така, онези, които създават ваксините, искат хората повече да нямат деца. Ето защо разгръщат повсеместни кампании за вакциниране, включително и на деца, всъщност дори и на бебета. Американският политик Рик Пери веднъж заявил, че има закон, според който всички родители трябва да вакцинират децата си. След неговото изказване стотици хиляди американски девойки били вакцинирани. И те вероятно ще бъдат безплодни и ще имат повишен риск да заболеят и от рак, като бонус, страничен ефект. Както се сещате, разбира се, такъв закон няма. Просто политикът е спекулирал, за да накара хората да се вакцинират. Доктор Колдуел разказва за случаи, в които девойки след вакциниране са изпадали без съзнание и хиляди са починали от ваксините. Друга голяма част, която са се вакцинирали с ваксината Гардасил, са развили неврологични заболявания. В България след вакцинирането с тази вакцина, която и тук се използва, много момичета имаха здравословни проблеми и, разбира се, има и починали. Въпреки че официалната статистика не прави очевадната връзка между вакцинирането и смъртта на тези момичета. Ваксините на практика в момента, които се произвеждат без значение от коя корпорация, са токсични. Когато човек се вакцинира, организмът му получава всички токсични елементи, които се съдържат в ваксината. Най-вече канцерогенни вещества и живак, който е основната причина за тумори в главния мозък. Живакът е най-токсичният от всички тежки метали. Той действа на всички системи в човешкия организъм: ендокринна, нервна, храносмилателна, кожна
и всички останали. Живачният алуминий е единственият елемент, който без проблеми пресича хематоенцефалистичната бариера в мозъка, каква трудна дума. Така, главната функция е да поддържа хомеостазата в мозъка. Хомеостазата на мозъка е способността му да запазва постоянното вътрешно си състояние, като преодоляването на хематоенцефалистичната бариера в мозъка е причината за много тумори на главния мозък. Много от тях се развиват заради жвачните пломби и имплантантите. Но производителите на ваксини не се интересуват от тези проблеми, за тях са важни парите. Затова постоянно разширяват пазара на продукцията и следователно увеличават печалбите си. В крайна сметка една частна корпорация се интересува единствено и само от печалбите си. Здравето на населението или на нейните клиенти по-скоро няма никакво значение. Защо хората вярват в ползата от ваксините? Според доктор Колдуел, голяма част от хората вярват, че ваксините могат да ги предпазят от опасни болести, включително и от рак. За да не се разболее човек от рак, е важно организма да се алкализира. Има поне такива теории, но обективността изисква да отбележи, че в крайна сметка не е доказано, тези теории не са доказани дали наистина алкализирането на организма действа профилактично против ракови заболявания. Но има такива теории. Така. Някои хора ползват хлебна сода като профилактика, между другото аз също ползвам. Възможно е и да има полза, или поне няма вреда. Вакцинирането е престъпление. То е нападение срещу човека, според доктор Колдуел. Ваксината никого не е защитавала и няма да защити в бъдеще, а нанася много голяма вреда върху организма. Пак отново уточнявам. В случая специалиста визира ваксините, които се произвеждат вече и единствено само от частни корпорации. Тук не говорим за класическите ваксини от едно време, които държавата е произвеждала и те, разбира се, не съдържат такъв тип опасни вещества. Тук говорим за съвременните ваксини. Хубаво е да се направи разграничение, защото много хора казват, ама да, този не вярва във ваксините, той е антиваксър. Не. Ваксините са страхотно изобретение на медицината в началото, от края на 19 век и началото на 20 век. Проблемът е, че в момента вече ваксините са изцяло в ръцете на частните корпорации, както и много други отрасли, които са били преди това единствено под държавен контрол. Няма никакви доказателства, че ваксините работят. Всички тестове и изследвания, забележете, се провеждат от производителите на ваксини, след това те изпращат резултата в агенцията към Министерството на здравеопазването и социалните служби в САЩ. В случая той визира, разбира се, САЩ. Така, ако са нужни независими в кавички изследвания, те се финансират пак отново от производителите на ваксини. Значи, сами си изведете извода колко независими са тези изследвания, след като самите производители на ваксини плащат за тези изследвания. Така, и тези изследвания в кавички напълно е логично да заявят, че ваксините са абсолютно безопасни за здравето на хората. Но има данни, че неваксинираните деца са много по-здрави от ваксинираните. В повечето страни вярват в изследванията на авторитетни в кавички агенции, включително и на СЗО. Всички знаете моето мнение за Световната здравна организация. Тя е също и като ООН. Това е просто едно НПО, което звучи тежко, но всъщност единствената цел, с която е създадена тази организация, е всъщност да обслужва едрия корпоративен капитал. В случая фарма-мафията. Така. Стигаме. Спомняте си какво се случи с коронавирус пандемията и точно тогава авторитета на СЗО много падна, защото реално всички мерки, които се предлагаха от СЗО като протоколи за лечение, всъщност водеха до точно обратното, до много висока смъртност. И в заключение какво казва доктор Колдуел? Ако платим на някого му и кажем, че ще му дадем $5 милиона, ако докаже, че като боядисва човек главата си в синьо, няма да боледува от рак, той ще проведе абсолютно научно изследване, което ще докаже това твърдение. Или, накратко, след като който плаща, той поръчва музиката. Така че, когато ви се изнасят по медиите мета-анализи от мета-изследване за ползата или вредата от нещо,
Много е важно да разберете кой е поръчал това изследване, кой го е платил и кой има интерес. Благодаря ви отново, че бяхте с нас заедно и очаквам вашето мнение долу в коментарите.